Хепи Крипър. Днеска излиза Clash епизод 2. Няма много да говоря, защото съм болен. Ще отворям честа, не знам къде. Забравя съм да пусна честове. Чай писам този сила с чест. Има банди чалендж. 6 победи, 1 мечка чест. За 2 победи връщат джемовете, които си взел за турнамента. При 4 победи давам 8000 пари, при 6 1 мечка чест, при 9 победи давам 25 000. Вау! И при 12 победи дава бандита. Тук 5 епик карти за Макс Уина. Вау! Да видим бандита, характеристиките, турнаменчо, същия. Хитпоинт 760, демидж 160. Създаш демидж 320. Значи това е 160 плюс 320. Вау. Би по 480 демидж. Защо така не си навенка? Сега ще играем. Защо си навенка, питам? Така. Вижте принцеската. Ще пусна някаква песен. Едно малко лапе вика, че сега са го наказали. Мега милион четвърти. Вау. Слабо. Фу на 6. Този защо не е макснат. И да лок и лъмбър хок. Тук едно момиче пуска да песен дете за 9 секунди. Това е интро. Интро ли? Няма смисъл. И да му бих ласки да. Имам значи за сега принцеса на втори левел, Inferno Dragon, The Walk, Graveyard, Ice Wizard, Lumberjack, Electro Wizard и 7 Legendary Kills са. Да. И Lumberjack. Не ако казвам. Motherfucker. И така motherfucker за старата отскача на тази песен, да нещо не ми кажа. Кой да пусна? Електро ще пусна. Че не го е виждал колко е яко. Не видял го. Ако искате, намерете бутона за лайк, натиснете го 3 пъти и каквото стане. Този да видим дали ще го вземем, то съм много слабия, но пак не мога убия. И аз имам канал, казва се... Деско филията. Тихо, Инзерионос Наров. Прекръсти ли си го? Да. Моя се казва Марто да Про Мама. И ако искате се абонирайте. Да, и за мен се абонирайте. Задължително. Вижте ми клиповете. Тъпи са. Тоест няма обикновено Майнкрафт, такива неща. Не, клиповете не са му злия. Сега ако гледате The Clashers. The Clashers. Алашers. Криско, по-ниско. Криско, по-ниско. По-ниското и Скелетна армия, няма смисъл, че той ще да ми е прилогни. The walk. Взе го. Взех ли го? Да. И това беше Easy Game. Чам се хим. Качихме се на 3200 купи. Браво на Хепи Крипър. О! Какво стана?
Collect counts to get relax. What? Май ще върша другия клан чест. Какво? 30 минути. Да им дали някой от клана играе батъл? Не. Само аз. О, имам Legendary Chest Shop Open. И аз. Добре, чай да донекнем. От новата клас ще има малко бъгове от адита. Хепи клипа много бона. Влезете, не? Ще му тръгна профил. Това суско, мауско. Смаруля. И той се оставя Lumberjack, която е голяма грешка. И е лептов той. Трябва да му напишем вау. Виждате, че ни пусна и Giant, което е малко прецакващо. Rage Spell. Уби сам принцесата. Защо не искаш да уби и електрозърга? Не знам. Принцеса! Това с май ми са легали. Ще се твоем краун честа, май как не знам. Как е точно на ден? Съм си побил. Тази принцеса малко ме дразни вече. Чай ще пуснем да лог. Най-хубавата карта. Има много такива. Определена карта не знам още. Не съм такъв почитател на Clash Royale. Който играе Clash of Clans да напише в коментарите. Не пък просто да не гледаш. Защо ти играеш? Играя? Не знаеш ли? Знам. Ако видя музата, ще кача някой клипи на Clash of Clans. Тук ни прецакаха, аз ти казах. Ще вземем Free Crown, ще има. Виж, Free Crown. Сега една хубава хоговица, моговица, поговица. Сега ще пуснем да лога, ако има скелети, няма да го прелогне. Не, нямам. Я ще ти го взема, почти. Малко не беше за мен. Не псувай. Какво? Викам да не псува. Защо се не казва така? О, памет, чай. Тъй, че нямам памет. Дай ми се да... Той го вземна ти. Целта ни е Free Crown. Майко не го взема. Ох, ес! Следната секунда. Мали, чай му са на 1000 хора. С какво го взеха? С принцеската. Есе. Отваряме Free Crown честа. Да, това мисля. Качихме се доста много. Отваря го леко. Влезте ни, ако искате в хубавия клан, в The Hillberry, ще почистим те да са правили на клан честа. What? Защо? О, да, аз нали бях телефон. Ще кикнем тези деца без донейти. О, то клан честа е почнал! Не е почнал. Вижте, тръгна да бъдат. А не, обърках се. Не, това е колко са правили дойте. Колко са правили? Обърках се. Уху, има по 315. Той се смъква да тролва. The Hillberry е хубав клан. Това е клан чест. 370 пари. 2 джима. С пресъдня по лежендата. Нищо спалки. Нищо. 7 лъките. Ще спестявам да си апдейтна бомба на 9 лева или не знам. Той съм 10. Чакай. Вижте дека. Имам 7 легенди. Гейвярд ми се паднат Magical Chest. Ето как ми виждате, че Magical Chest. Пада ми се Inferno от Clan Chest. Lumberjack се купих от шопа.